неща, хора? Аз съм Али 112 и днес ще завърнем нашите поредици. Ще снимаме на Clash of Clans. Имал съм сърце. Аз имам де. Ще снимам по-рядко, защото почнахме училище и такива неща. И трябва да... неща да правим, да. Разбирате ме? Сигурно ме разбирате. И от домашни... Ще качвам сигурно вечерите. Правя клипове вечерта и на другия ден сутринта. Ще ги качвам, ще ги обработвам, нали? Това е моето сърце. Почнал съм малко преди един месец. Както виждате, лабораторията ми е 3 левел. Те се използват за апгрейдване на войниците. Ето тези ги имам аз. Ето ги полшанки има. Има и специални герои. Сега, ето тук левел ми е 4 за огнището с това. Там, в как да го кажа, с войниците, където са, опа, чакай, така. Това е казармата, която вътре се правят войници, тъй като това е така, колкото искате може да се правите. Но има едно ограничено такова, ограничен брой войници. Моето 80, както виждате, има този е най-силния, милионът. Прави се за 5 минути. Струва 4200 елексир. Той е под земята. Минава под оградите, ето тези. Да. Както виждате, оградите са ми някой четвърти, някой трети, някой втори. Има и няколко на... Но не мога да ги грейта, защото ми са грейти тези. И войската ми е готова преди 2-3-4-5 минути си я пуснах. След половин час ми се направят това. Тук сега ще... Опа, избърсах си крема. Намазал съм си устата, че имам херпес. Ако не знаете какво, не ми се обяснява хич. И минал съм нивото на един мой приятел Алесън. Защо? Минал съм го, да. Къде е хора? Кой е това, бе? Я? Как е този? Имаме си нов. Някой се е таковал. Yes! Така. Се направя неща. Алекс. Той е мой приятел. Профилът му е много силен. Поне за мен не. Ето го. Това е неговото сърце. Ето. 5 левел огнище. Тук е бомба. Въздушната бомба. Клана му е 2 левел. 15 грето аз ми ги дадех. Мортара му е 4 левел. Лабораторията сега се агрейтва нещо. Му е 4 левел. Казармите са му 6. Има една с 8. Така. Ето това нещо. Това е много готско за мене. Защото той е скрито и в земята и много демиджо бие, както се видите. 636 демидж бие на герой. Бомбите са от 3 левел. Както виждате, има черен елексир, който от това се произхожда. Тук се събира. От мините са от 10 левел. Тук се събира това. Това е елексира. Този елексир, където за преди малко говоря.
и се събира къде е тук. Е тук 9 лево и 9 лево. Тук това е 8. Тези боби са за великани. Те са във втори левел. Тези са по-силни въздушни бомби и повече демидж бият. Той има 6 бомби. 2 за великани. Тези катапулчета. Те са също много готини. Те като стъпи някой на тях, излита. Например, 50 барбери на едно място и тук само това му атаката е някаква. Сложил си тук, например, е това и минава и всички 50, всички си отиват. Затова никога не си пускайте на едно място тези неща. Пускайте си ги, ако някой иска да ви атакува или такива неща. Тук му се агрейтват и двете. Та има 3 работника. Чай, къде са тези? Да, 1, 2, 3. Къде са? Следващия, който се преминем е Фарес. Трябва да убере голда. Че не сваля. Така. Бащата на Алекс. Той също играе Clash of Clans. Ето сега ще го покажем. Той е също много силен. 35 левел. Казармите са от 6, 6 и 6. Бобите също са от 3. Мортара му е 3. Един левел под на Алекс. Той ще го прави за 5 левел огнището. Билите са от 9. Топовете са от 6. Wizard Tower. Той е на втори. Той, нали, видите, чакайте, магиосника е тук отгоре. И той като дойде, например, тук, той изпарява всичко, брат. Да. Това са го на 9 левел, едното е по-голямо от Алекс. Всичко това го е на 9 левел. Вау! Това се го прави на 9. Курите с арчерите са по 6 левел. Добре се подредил много сърцето. Но смятам, че не е играл поне от 3 дена. 4. Що ме са го нападали някак си, ви е странно. Да. Това е клана. Много яко село. Благодаря. Алекс. Кога се е включил това, бе? О, Алекс. Кой е този? Най-после. Вау! Кой е този? Не мога да се сета! Не го погледна, сигурно. Цило стили. Един от тяхното училище. Ето сърцето на този човек. Как да го мага това? Ето сега. Не за първите имам програмата, но съм забравил. Отдавна съм имал. Да нападнем, бе. Забравя го това. Не ще направим в края на клипа. Моите заслави на 3 лео. Това ми е странно на 5. Тези трябва да ги аглейтвам на 5. Така. Малко съм харела. Искам да е такова. В края на епизода искам да е такова сега. Този има Wizard Tower. Малко ресурси има 7000 голд. Ама 18000 еликсирче. Не. Така. Този може да го нападнем. Малко ме слабо сърцето. Абсурд! Искате ли да нападам те? Ще да нападна.
какво стане. Ще загубиме. Да. Не, няма. Yes. Не взех толкова много ресурси. Да. Не съм взел толкова ресурси. Как може това? Това. Топа. Да не може да стигнеш до тарчерите. Вау! Това е, че не мога да стигнеш. Те стигна и къде. Да. Чувате как чука някой в кухнята. Да. Още един арчер ми остана. Идете, чакайте. Опа. Сега малко повече се чувам. Сигурно. Добрата ми на 49%. Ой! И взехме 10 купи 6844. Това 26094 елексир. Нападал съм с 5. Да, виждате долу, под домой. На руски съм си го направил. Да, ето. Смисъл над домой, не. Да сте видяли. Ако сте видяли, дайте палче нагоре. Ако сте видяли, дайте палец нагоре. Да повторя, че май много тихо го казах. Да. Следващия път се направя